Знаете ли, че нашето тяло е сбор от 8 тела? Всяко от тях има специално отражение към нашето видимо тяло. Подредени според вибрация и плътност са както следват: физическо, етерно тяло, емоционално, ментално, астрално, етерен двойник, селестиално. Сега ще се запознаем с всяко едно от тях по-отделно. Гледайки до края това видео, ще разберете защо вие да знаете. Физическо тяло. То е с най-бавни вибрации и най-голяма плътност. Всички системи са положени върху меридианите, образувани от енергийните тела. На това ниво се проявяват всички повреди от другите 7 тела. Етерно тяло. То е връзката между физическото и другите 7 тела. Състои се от 700 000 енергийни нишки, заемащи формата на физическото тяло. Началото му е първа чакра, коренна, и е също доста плътно, но с много по-висока вибрация. Именно върху неговите меридиани се позиционират всичко системи на човешкият организъм. Ако имате повреди по него, те се отразяват като повреди в дадени органи и системи в организма. Затова ние трябва да се грижим етерното тяло, да е в баланс и да е здраво. Най-добрият метод, познат и до днес, за изчистване на това тяло е восъколеенето. Емоционално тяло. То не приема формата на тялото, изглежда като преливащи облаци с различни цветове. По него могат да се видят петна и мътнини в дадени засегнати области. В него са закутвани разрушителни програми, чувства, като страх, омраза, именно те са ключа към болестите, които изпитваме. Поправянето на нарушенията по него става с осъзнаване, практика и препрограмиране. Ментално тяло. Доста финно и с по-високи вибрации от емоционалното тяло. Свързано е с умствените процеси и егото на човека. Началото му е трета чакра, слънчев сплит. Именно в него са заложени нашите способности и вярвания. Изглежда като ярка жълта светлина, излизаща от главата и раменете, обгръщаща човек. Именно в него се намира ключа за нашата съдба и път. Активацията му става с четене, учение, изследване, енергийни стимулации и медитации. Астрално тяло. Представлява изразяването на предходните тела. Свързано е на ниво четвърта чакра, сърдечна, и показва доколко проявяваме безусловна любов. Това тяло е мост между по-плътните и нисши вибрации, на физическите нива, и фините, по-висши вибрации на духовните нива. През това тяло влизат всички лечебни енергии. И влизат всички енергии, идващи от другата страна на нашата реалност. Именно астралното тяло е връзката ни с другите светове и измерения. Етерен двойник. Това тяло е огледало на етерното и е начало на пета чакра, гърлена. Съдържа всички форми от физическите слоеве като чертеж. Използва се за възстановяване на здравето на физическото тяло. На това тяло звука може да създава материя. Етерният двойник се активира чрез звук. По форма изглежда като образ негатив, отразяващ подолните нива и органи. Селестиално тяло. Има връзка с шеста чакра, третото око и канала на просветлението. На това ниво се случва връзката висш аз и творец. На това ниво се създава така наречената манифестация. Има достъп до по-високо интелектуално познание. Активира се чрез практика и развиване на визуализацията. На това тяло се отразява безусловната любов, т.е. комбинация от човешка и духовна такава. Казуално, причинно-следствено. Това е седмият слой на аурата, божествено-универсалното съзнание. Връзката му е със седма чакра, коренна, и съдържа договора на душата. Това е тялото, с което се сливаме с Вселената. Намира се на около метър над физическото тяло и е доста устойчиво. Има формата на яйце, от което излизат различни светлинни откъси от животи на душата. При еволюиралите души този слой се простира до всяко място, до което трябва да имат достъп. Това тяло се отнася до текущата ни инкарнация и е нашата връзка със Създателя. На този слой егото не действа, действат вселенските закони. Трябва да знаем, че не сме парче месо, а сме души от светлина, затворени в матрично тяло.